Здравейте, днес ще снимаме един клип с моя приятел. И това не е моето хоме. Това е моето хоме. Уху! Сега варим на War, PvP, кире. Чакай, първо ще пия, че не ми се пие там. Така, пия стреничка. Няма никой. Ем тогава с War, PvP. Да. Аре бе, бъгна със сървъра, човек. Да, супер, бъгна със сървъра. Супер! Да, докато си пия страничката и то... Не ходя с много пошенки, това е очевидно. Няма смисъл да го казвате. Малко лаги, ама не мога да го оправя. Лар, PvP. Скъти един кровар, PvP. Нямам и много пари, аз продавам глави и който къде се тъпа до мене. А, забрах да напиша. Чакай, каква беше оная книга? Кит. Колор. Нали кор? Значи това е едно. Окей. Къде е ти, бе? Чакай. Едно. Кажете. Брат, никой не скача. Един ще скача. Скочи. Кажете си на Ютуб. Ям лига. Върлям се вътре. Лад. Много лаги, брат. Шит, къде си, бе? Много там отдолу на Нидерлард там. Нидерлард той деца от Нидера. Падат ми фреймовете яко. Деца има лава. Какво е фризно, бе? Фреймовете, бе, фпс-ът ми пада жестоко. Фак някакъв се бяга. Аре, а то се шар петичка, чакай. Оле, дай, почвам го! Чакай, лега! Леле, идваш, yes! Ама той на мен трябва, яш легендарка. Да знаете, аз имам само 3 честа с легендарки поставя. Тос предлага ти им ще умре, човек! Ей, не мен, бе! Няма се измъкнеш! Няма се измъкнеш, куче! Ооо! Ей, ти го уби, Тим! Сигурен се, е. О, фанах му айтемите. На мен ми начупил вътушките, бая. О, то си е протекшен четворка. Аз стоям на War, PvP отново. Аз стоям на пъх. Си и така. Да взема полушенките. Чимак. Аре, бе. О, тука ще скачат. Тук какъв е тук? Не може да скачат. Те повечето там не скачат. Да. Там са много, бе. Ако искаш, ела, аз почвам. Чакай. Аз почвам. Ела. Чай, пак ще го спамя. Те за мен бутушки, War, PvP. Дома да има яко меле. У, има един. Излязъл. И това съм аз. А! И, фак, тос как ме изкара, бе, бах ти от качалката. Не, бе, отиди най-то, като той трябва да дойди към нас. Яде! А, напред се, че са бим, защото не за... Почна! И мен почна. Абе, тос къде, бе? Не, почна, мен и мен почна. Тос къде, бе? Тос някаква качалка ли? Да му вземам главата. Аре, тя е хубава. Не, яка, май. Аз ще го догоня. Няма много такова. Глави. Знаци и такива. Ще измъкнем, бе. Аре, да фак. Защо ми лагва така? Окинг. Вау. Това доста... Ягато от това. Избутай го много напред. Сега, ако взема глава, брат. Е, не взех. Кай? Ще измъкнем, брат. Има бол. И то даже не е подпалващ. Аз пия. Пия си изпитката. Ям си легендарката. Вау, доста легендарки. И, ето го! Йош, не си имаш. Да. Окей. Аре, този... Е, баси! Ай, ви как... Аз си го бутам, а той ще измъкне сега. То си някаква откачалка, ева. Май, послушни го, дете!
Притисни го, брат. Къде? Свиртяка. А, избяга вече. Ти му ще го търсиш, те ли? Лаза, влязох. Чай да си пъля айтемите. Две недър лард не ми трябва. Благодаря за хляба, който съм бил. Ако искаш някой друг сега да снимам. А, ще видя колко е клипчето след малко. АФК 2002. Здравейте. Върнахме се и може би... О, който е? А, букучният ми, окей. Варпи, клетка. Я си дом. Иде марка. Има, това... Как няма, бе? Чай сега да губим, то чай сега да губим. Ама гъде ли, аз не ги видях. Почва ги, бе. Машинка, фейкас. Дано клипът да ви е харесал. Още не съм свършил. О, бе главата! Взе главата на някакъв. Бягай! О, аз че... Аз взех една протекшен четворка, като губих. Като губиха. Кой губи? Чакай. Кой губи? А, ти губи! И баба. Е, ти зори е. Ема поне взе протекшен четворка. Да, взех една протекшен четворка. О, чай да я оставя, аз забравих. Аз съм някаква... Хъпа. Къде ми е? Почекай, ако мога без главата на него. Може... Ако е някаква много яка, брат. Какво сега, бе? А, тъпа. Ако искаш репорт, не видиш. Окей. Ще оставя сега. Жалко, просто. Портни са, бе. Окей, момент. Да оставя шар петичката. Тъпа, ж. Нямам повече пошенки, свършиха ми. Някъде. Ето, ето тук. Виж, ето. Ти съм с малко мърки филма. Виж ти неговия скин. Ако някой притежава моята глава е пиче. Сега моята глава е някаква много яка. Нали? Аре пак да ходим, искаш ли? Аре? Чакай се взема панталони и бутушки, няма ходя без те. Я да една спитка, една стринка. И да че ходим. Не, да пъха. Това же. Боинг, да бе, не е истински. Ето стринка. И сега ще дам спитка. Ела тук. Къде? Че ме единствената спитка, бе. Аз какво ще се правя? Сега имам в себе си една спитка. Ще издържа. Ма пи пи ти река, бе. Окей, вари. Няма никой. Ще ми покажеш къде се продават и... Къде се продават емерал блоковете и защо блоковете? Ела на ларп шоп. Бе, чакай да си ги взема дома. И сега малко ще се пропуснем. О, сега ще спра клипа. Като го направя и 30 го спирам. Окей, върнахме се. Сигурно сте ме чули какво казах. Как 30 минути, бе? Не бе, 9 минути е. Не, че го правиш 30 минути. Не, ще го правя 9:30 минути. Аз не. Вземай, ще спечелиш много пари. Вие теж не са ми щупили бутушките, омага. Буклиц. Чай сега да ги намеря. Ето го.